Левски победи Марица във втората си контролна среща от подготвителния лагер на тима в Правец. Подробностите за матча и всички новини около синия клуб ще научим от Павлета Рашкова. Добър ден! Добър ден! Току-що приключи проверката между Левски и Марица Пловдив. 3 от 3 за сините в контролните срещи до момента, които са част от подготвителния лагер, след като в предходните 2 двубоя Левски спечели с 1 и същ резултат 2-1, днес 3-1 за тима на Николай Костов. Головете на спортния комплекс в Правец започнаха да падат в края на първото полувреме и в 42-та минута Марица поведе с попадение на Станислав Маламов, а само минута по-късно Илиан Стефанов засече центриране с глава и на самата гол линия Асен Чандъров довкара топката, за да изравни резултата. Веднага след началото на втората част Илиан Стефанов реализира, осъществявайки обрата 10 минути преди края на двубоя. Все още възстановяващият се от контузия Роналдо отбеляза за 3-1. Двубоят тук бе изгледан от мажоритарния собственик на Левски Наско Сираков, както и от директора на детско-юношеската школа на сините Елин Топозаков. Левски продължава подготовката си и лагера си в Правеца. Следващата проверка на сините е в събота срещу кипърския Апоел Никозия. Павлета Рашкова, благодарим ти.